Наближаваме към развръзка, както се вижда. И за пореден път, между другото, маските продължават да падат. Видяхте всъщност, кои точно трима депутати от ППДБ провалиха избора, защото с техните гласове щеше да мине гласуването. Става въпрос за Даниел Урер, Явор Божанков и Надежда Йорданова. Аз лично бих съветвал тези хора от днес нататък директно да се запишат в ДПС ново начало, защото видяхме и се видя за пореден път тяхната жестока обвързаност с Певски. Очевидно е, че там имат някакви отношения, какви са, нямам никаква представа. Дали са финансови, дали са емоционални. Може просто да обичат Певски, нямам никаква представа, но очевидно е, че нямат абсолютно никаква връзка с групата, от която са влезли и с избирателите, които са ги пратили тук в парламента. Позицията на Възраждане не се е променила въобще. Както виждате, ние сме последователни и принципни и се надяваме, че утре, може би, здравия разум ще наделее и ще имаме председател на Народното събрание. Здравия разум в тези трима души или, например, БСП могат да размислят? Възможно е от БСП също да размислят, да, защото в крайна сметка, ако те пък решат да не участват дори само в гласуването, изборът вече е ясен. Добре, ако влезем в хипотезата, че има избран председател на парламента, разиграването на мандатите след тези червени линии, как го виждате? Ами, след като Борисов каза, че ще даде веднага мандата, всъщност ще го върне веднага мандата в момента, в който го получи, оттам насетне смятам, че до голяма степен нещата са ясни. В този парламент правителство на практика не е възможно да се получи. Следователно и ние на своя ред призоваваме пък втората политическа сила ППДБ веднага да го върнат мандата, защото се вижда, че те са много силно разделени, изключително скарани вече, очевидно разпадат се пред очите на цяла България. Най-доброто, което могат да направят и те е да върнат бързо мандата. Оттам насетне вече всичко е в ръцете на президента, защото от него зависи кой ще получи третия мандат. Който и да получи третия мандат, очевидно е, че и той няма какъвто и да било шанс за съставяне на правителство в този парламент. То се вижда около дори избора на председател на парламент. Хипотетично съществува такава вероятност, но ППДБ определено няма как да надмогнат себе си, да надскочат себе си. Така че на практика правителство в този парламент не е възможно да съществува. Благодаря.